Здравейте, хора! Днес реших, мисля, че това е този клипче за сега, времето беше преди малко, да направя една игра на моите кукли. Това, което виждате, е цветарник, но аз го използвам като блок на моите кукли. Моя ръка. Така, да започваме да играем. Само първо да си наредят куклите. Аз докато ги нареждам, това е нещо като... Как да ви го обясня? Това е... нещо като малка люлка за тях. Но за мен е много по-малка. Да започваме сега нещо като малко филче. Трябва да ви кажа, че ако пише I love Violeta на този клип, знам, че не е по темата, но просто реших така да се казва направо всичките ми клипчета, защото направих един ден на живо, мога пак да направя. Но както и да е. Да започваме. Съжалявам, че не е свързано с Виолета. Така. Но не знам точно как да го виждате. Как сте? Един ден, спокоен ден, всички спали. Но изведнъж... Оуе! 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 Сега само да ви покажа. Оуе! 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 Така. Оуе! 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 Днес имат училище. 6 часа е ода. Най-после ще ходят на училище. Хора, чуйте! Ще ходя на училище пак. Ау! И така, другите момичета, които спят, още сигурно не знаят, но няма как да не знаят, защото те ще попълнат мое училище. Но за мен няма такива работи. Ау! Защо ни избута толкова рано? Не знаете ли? Отиваме на училище. Забравих! И сега те отиват на тяхното много странно училище. Здравейте, госпожо! Здравейте! Само да ви кажа, че госпожата е доста странна. И не знам първо какво ще е. Светник! Знам, че нямам госпожа. Това ще бъде госпожата. Или по-точно цветето. Айде. Сега да починува. Клаудин! Какво? Няма да сядаш до мен, нали? Предложи ме вече. Ау! Ела до мен. Да, разбирам се, че ще дойде. Няма да се с другите хора. Нали тъйно, нали ние сме най-добри приятелки. Да. Клара! Може да седиш до мен? Да. Идеално за мен. Така съм до го. Лагуна, ти с кого ще сядаш? Май явно с никой. Явно с никой. Винаги съм аз. Така. Здравейте. Аз съм госпожата. Въпреки съм твърде голяма. Здравейте, хора.
Здравейте, госпожо Гюрга. На! Какво правите? Нищо. Защо сте наредили така? Така, да започваме. Ти няма да седнеш там. Ще седнеш до... Стой там. Разместване правя, защото те много говорят. Ох, госпожо! Съжалявам, момиченце. Трябва да престанеш. Ауч! Клавдия, я не се намества и там, най-говорящата. Госпожо, вие сте толкова... Как ме нарекохте? Нищо, сяда да се страся. Така, Лагуна, ти ще седнеш до друга. Но, най-говорящата ще бъде с... Ники дървото! Госпожо, не мога да засеки дървото! Той е дърво! Съжалявам. И ако се чуете, това е Ники дървото. Буквално е дърво. А защо са го нарекли така ли? Защото е дърво, а трябва да има име, това е Ники. Стопче. Стопей тъп! Едно тъпо дърво. Така те сега започва часа, но той сигурно ще е много кратко. Така деца. Госпожо! Какво има? Може да учите до туалетната? Лагуна, казали сме, преди да започне часа, престани! Отивай за последен път там. Така, за чакаме Лагуна, ще учим по едно много важно нещо. Но преди това, трябва да говорим нещо важно. Знаете ли какво? Кой е бутнал Сашо от 3 А клас от столбите от нашия клас, момичета? Клауди, смахте си! Ами какво? Той постоянно иска да играе с нас. Ама, ние сме по-добри от него и за това не искам да играе с нас. Само и достатъчно, госпожо. Не знаете ли, че човекът посажда не иска друг човек? Трябва да го бутне от някъде. Така е при нас. И без това не ми се говори. За това дайте бележника. И си наказана след часовете без телефон и ще правиш 8 диктовки. И то на 50 реда. Колкото да ти отнеме. Но ще ми купуват нов телефон, защото вие онзи го пипахте и сега има клюнка от... Имам разсъчия от вашите ръце и затова казах на мама и тати и казах, да го ще купя. Съжалявам се. Добре, тогава извикайте майка ти и баща ти. Звъни. Казах, че ще след часовете. Добре. Така. Върна ли се? Да. Днес ще четем, аз ви чета една приказка, моя любима. Сега за техните приказки, нали? Да не говорим. Могат да се знаят. И само познавам, не да се крием. По-добре да не ти казвам. Книгата е детска. Точно като за вас, но трябва да я намеря, защото има тук много книги. И то не за вас, а за други. Тази книга, Майя няма, нали я дах Джими, обаче той не я даде. Добре, значи, която избира. Ще четем. Котката с сините очи. Не, брата я! Ето е книгата на баба ми. Шегувам се. Така. Да.
Вижте, че е странно. Много странно. Само няколко изречения. Мразя като с компютъра. След обед дъждът поспря. Областта на високо атмосферно налягане след 4 часа. Госпожо, стига! Ах, добре. Пригответе се за диктовка. Наведете главите, нима гледайте като някой... Ау! Мразя като правим диктовка. Така. След обед дъждът поспря. Областта на високо атмосферно налягане над Азорските острови вля топъл въздух в последната октомврийска седмица. Бях направил 3 посещения, 6 за дневната ми норма. Дюледовските ми работодатели бяха казали по телефона, че при допитването се държало особено много на мнението на няколко самотни франкофски дами над 16 годишна възраст. Заставам в един коридор и разлисвам бележника си. В него винаги ми е под ръка списъкът на клиентите ми. И последното изречение: има образи, при които можеш да се отбиваш всеки няколко седмици. Драго ми е име, като ги попиташ какво е мнението им за студентските безредици, а отговарят прилежно и на въпроси. Какво мислят за градските джуджета и за дамските и мъжките перуки, за коя партия ще гласуват и дали задоволни с тъжната политика на федералното правителство. Така, предайте ми сега диктовките си. Добре, сега ще свърша. Имате всички, освен пак Клаудия, когато пак пише на лист. Другия път пак ще се видим, защото Тати ме чака долу. Дано да ви е харесало клипчето. Ще правя още. Чао!